И здравейте всичко, дейте, аз съм Бразака и това е седмия епизод на Днес за Dark Descent. Продължаваме. Последния път се бяхме забатачили в някаква килия и там спрях епизодчето. Сега продължаваме от същата килийка. Така. Е, в тази килия бяхме, нали? Да. Колко... О, имаме предостатъчно гориво. О, това ми е кеф. Така, значи, сега. Трябва да се върнем, има два коридора, които не сме прегледали. Как е? Имаме зомбайо. Тоест, изрод. Така, значи от тука... Имаме два коридора, които трябва да проверим. От тук, като се върнем, би трябвало да имаме наляво и надясно. Наляво не сме минали. Там след един завой. А надясно се връщам. Тъй, че имаме наляво. След това, като минем там и свършим цялата работа, се връщаме, защото по другия коридор имахме пак път. То тръгна ли се? То май стръгна, а? Да, една тука сме. F. What the f... What the fuck? Is he safe? Well, it's for his own good. Може би тук после трябва да минем. Тук имаме свещи. Hey, you! Stop! Don't come any closer! Аз ли? Патляк. You can't go outside! It's too dangerous! Верно ли? Не думай. Telling Gabriel! I doubt that very much. Този път без кран ли е? А не, има скри. Soon we'll be ready. Let there be enough time. Чакайте, къде сме си? He escaped. Where is he now? Мамбат. За кого ме представя сега толкова това? Кажете ми за кво? Това ти е логиката да ме представяш и за кого? Аз съм Афина. Ох, мамбит! Добре, сега ще умрем. Ясно. Да. Значи трябва да се скрия. You have to carry on. Давай, давай, знам, окей, окей. Така сега къде бяхме? Къде ще ме пусне? Тука вратата. Чакайте, ти сам мога ли да ги... О, това не го бях видял. Добре, а сега ще избягаме от този пътлак. Чакайте. А, няма. Добре. Така. Бяхме тук, сега тази врата я видяхме. Тук трябва да действаме. Тази врата. Сега, тук дойдохме тук, насам. Това е невъзможно, бе, хора. Това е невъзможно, пистието не е ли сега? А! Чайте, то това е врътката! То това е врътката! Ние тук се връщаме. То това е точно врътката. Ние бяхме ето тук. А!
че ние не сме били. 4th of August, 1839. Добре. The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was. Shortly after, there was a knock on my door. Alexander had heard my screams and asked me to join him in the parlor. Добре. As we drank our tea, Alexander began to tell Чакай, питам, тук съм си сипал малко. It seems like the orb Млекце, I found да пинем, casts a long and dark shadow. It's not only a powerful item, but a dangerous Добре. One. Вече снимаме само 5 минути, обаче срещнахме то два пъти, веднъж ни уби даже. Втори път е сега. Намерих изхода, това е ясно. Намерих изхода, обаче ще ни трябва... I said, I Чакайте бе! About its powers, and that I should в кухнята имаше киселина, това в... това в... големия казан. Беше киселина, нещо такова. Трябва да намерим само някакъв съд и би трябвало като вземем киселината от там да дойдем да разбием печалката и да си тръгнем. I asked Alexander what he meant when he said he could protect me. Да, но да е така както си мисля. And he answered, защото аз не виждам друг начин тия неща, не можем да ги използваме за да отпушим. Това. Това го разбрах. Момо! Той е газар бил тука, бе. А тука къде отивам? А тука къде отиваме? Кво е това? Взехме съда! Взехме точно съда, който ни трябваше! Сега само трябва да идем. Там виждам такова. Олиото, добре сме с олиото. Сега само трябва да идем, да вземем киселината и да я полеем върху катинара. Мисля, че това не трябва само. Дано да съм прав, дано да съм прав. А то тук ли е то гризач? Още. Ехо. Тук ли си е смокиня? Не мисля. Тук. О, мерси бе, мерси бе. Ох. Мерсаки хипер много. Хипер много мерсаки. Е, ние бяхме тука, това е точно от другата страна. Значи не ни трябва тази врата повече. Това може да снимам. Сега трябва да се върнем долу. Къде беше това долу? Не, не сме тук. Аз сме точно насам. Насам би трябвало да сме, нали? Сега надолу. Да. Малко е стресиращ играта, обаче мисля, че се справяме доста добре. Добре. Знаех си. Кликнал ли си? Не си кликнал. Кликнал си, окей. Как си знаех, че това паша да е тук? Как си знаех просто? Това разби вратата. Дали ще види, че съм тук? Моля ти се, тръгвай си. Моля ти се. Изчезни. Ай, моля ти се, защото имам да върша работа. Тръгвай си. Ай, че 10 минути тук седя само в това подземие и ми е тъп. Как съм? Горе-долу съм окей. Тръгна ли си тоя поляк? Не го чувам. Кой да знае? Тръгнал ли си, не си ли е тръгнал?
Да се мръдна ли? Чекайте. Така. Имаме киселина вече. Сега. Трябва да се върнем при онази врата. Обичаме така да спра, като съм направил прогрес. Да си пина малко. Случая млекце. За първи път мисля, че сега мляко. И сега да направя план как да се върнем до там. Значи, къде беше заключената врата? Някъде навътре из тунелите. Добре, тръгам. Окей. Няма готов поляк. Да се надяваме, че го няма. Така. Насам ли беше? Насам. Това ли беше вратата? Чао! Ух, мале, Йесуел! Не успях да взема прахана. Обаче мисля, че справихме доста добре. Още потреперам, нали? Тоест сърцето ми се разпотя. So you used the drain sewers as a means of transport? Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. Това нещо. Добре. Имаме малко. But we won't be using it. Not today. The flow is seasonal. Тук е достатъчно светло. Spring runs dry. Мале хора отърсис. A rather poisonous type of fungi. Чувствам се по-добре. Доста по-добре. There is an antidote, of course. Този епизод даже мисля да бъде по-добър. Някъде около 30 минути мисля да бъде. Да правим. А чакам тия просто да спрат да говорят. Тук виждам, че имаме стълба. Така. Достатъчно светло ли е тука? Предостатъчно светло. Мерсаки за The Lever is Stuck. Добре, нека първо да огледаме. Тук виждам канал веднага. Мога ли да го събера с това? О, мога! А! Буркан с масло. Поема тука. А, не мисля, че е добре да слизаме в тази вода. Чакайте, че имаме memory. To enter the sewer, it must first be... Добре, значи първо трябва да спрем водата. Така. Значи ние оттам дойдохме. Така, така. Тук имаме голяма порта. Можем ли през тази порта да идем на някъде? Little budge. Добре. Това ма улесни много. Ките купчета. What the fuck? Това ти готимото направено, да. Добре, значи сега тук вършим работа с 100 лева. Need to be... А, ето сега би трябвало да подейства това нещо. Да. Добре. Ето, вижте, че вършим работа. Така. Мисля, че трябва да счупим тази трава. Да. Мисля, че доста добре се справяме за амнезията. Старичка игра, обаче аз тук правя някакви трипчета, така минавам ги. What the fuck is that, man? Тук имаме три врати. Тук имаме ръчки. Имаме memory. Съжалявам, ако, нали, поглеждам към клавиатурата, но просто не съм много добър, нали, не знам точно къде се намират абсолютно всички капчета, нали, тук за тап, за... Нормалните копчета за F ги знам, но за M примерно трябва да погледна, защото тук да напарам сега, не мисля такова. Repair the machine power... А, трябва да репернем machine power. А, ама това тук стана. Това върши работа тук. Окей, първо ще свършим работата тук за...
после можем да идем на там, окей. Излизаме в контролната стая. Това е там, или къв то. Радвам се, че излезнахме най-после от тия хили, защото ми писна. Здравейте. Как сме? Купон нищо ли правим? How did we find this place? An old friend back in Algiers gave me a map. Как ли бе хванове, за които се пермам? Didn't you want to come? He wanted to, Daniel. Явно ме хванове. Don't always turn out the way we planned. Та така хора, тази част може би ще бъде скипната, обаче аз тук се обляках, защото потрепервах. А то било, че не съм си бил болан цука. Продължаваме, пиваме и продължаваме. Тук някакви големи търби, бе, тук водопроводчици. What the fuck, man? Кой е това? Това свети, това пак ще скапак като ние зъбни колела. Ще трябва да го правим нещо. Казвам. Нямаме много масло, тъй че ще пестим. Окей. Тук е предостатъчно светло. Даже имаме... мисля, че имаме бележки. Имаме само праханче. Добре. Имаме някакви тежести тук. Тук имаме ли нещо да си вземем? Не. Добре. Още части. Добре, окей. Това. Колко време? Тук не знам какво трябва да правя, но ще... Може би тук ще разберем. Какво трябва да правим? Трябва ми масло за... Heavy Great. Окей, тогава ми... Какво правим? Чакайте! Тук са наредени. Тук са наредени. Средата е високо. Едното е малко по-ниско и другата е... Добре, не мога да ви обясня, но средното е високо. Така, средното е най-високо. Може би трябва да ги съчетаем заедно. Така. Но може би не прекалено високо, чакайте. Така. Сега това. Така. И това може би да го спуснем. Така. Така, окей ли е вече? Не. Едното трябва да е още по-ниско. Може би това. Така. Не, то така го вдигаме. Значи може би още. Така. Мисля, че така е окей. Ама явно тук не мислят, че е окей. Добре. То може би трябва да са обратна конфигурация. Демек това да е по-високото, това да е по-ниското, я. Така. Нагласихме го, не знаем как. Това са просто инженерни работи, какво да ви кажа. Heavy gate ми скоса. Ето. Окей. Запалихме работата, тук какво имаме? Ръчки само. Само ръчки ли имаме? Ръчки. Които са за незнайно си какво си. What the fuck is that? Wooden crank ли? Това е такова. Едно деца върти около нещо, обаче къде са мушката нещо? И друг въпрос сега. Влизаме тука. Тук пак ли трябва да ги съчетавам? Тук мисля, че пак трябва да ги съчетавам. Две горе и две по средата. Мерсаки. Мерсаки хипермногаки. Мерсаки хипермногаки. Така. Значи имаме две нагоре, две по средата. Мисля, че и тук трябва да ги съчетаем. Тъй като така ми изглежда, все пак имаме пак две еднакви
стаи с различни места на някакви си работи. Две горе. Може би. Така. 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 Ето. Ние сме помпа. Тук няма ли нещо ми дадете? Нещо? Нищо. Daniel, is that you? Аз съм. What are you doing? Ми пускам машинката, кой ти казва? Това правя. Що? Проблем ли имаш нещо, че ти пускам машината тук? Така, какво става тук сега? Още ли врати, бе? Какво става тук, е? А, ние не бяхме ли тук? Да, бе, ние бяхме точно тук. Ми... Е, натам сме. What the fuck, man. Добре. Здравейте. О, ето къде трябва... Ето ги тръбите, бе. Ето ги, бе. Ето какво трябва да се прави с тия тръби, бе. Окей, сега трябва да се върна да взема тръбите, нали? Тук няма ли някой тръбата, като там бях намерил две или три, не знам, чек. Първо ще видя в другите стаи, тук в ляво от дясно, дали имаме някаква такова. Тъй като да, ето това, ето това, ето това. Добре. Ала тук, моето момче. Ала тук. Имаме тръба. Къде ще се постави тази тръба? Окей, ясно е къде се поставя. Не, просто май трябва да ги съединим. Тук имаме ли тръба? Нещо, част от тръба, тръба, нещо. Скрито, не, нямаме, тук нямаме тръби, нали? И подстъбището, да, нямаме тръби. Окей, пазим си фенерчето. Си имаме. Сега мисля, че трябва да излезем от тук. А защо тази врата е направена така в олигофренски, няма представа. Но това ще си го взема. Чайте да видим дали има още едно пика. Ето. Мисля, че всичко ще бъде окей сега. Така. Сега... Пак ще поставяме тръби тук. Окей. И мисля, че това тръба е ясно къде ще остане. Тя е последната. Само не ми е ясно това врата, що се направи така да пада, се скачва разно. Това ли? Е, поснахме ли работата, бе? Май сме поснали. А къвто... Кранк фура машин. О, кристал клиер, мале хора, от колко време не съм го... Аз това никога не съм го чил, честно да ви кажа в тази игра. 7 епизода, вече не съм на 7 епизод. Никога не съм чил кристал клиер. Вау. Мафил кътс. Момо, вижте, always good и кристал клиер. Това просто трябва да си го снимам, чакайте. О, това трябва да си го снимам, това може да ми остане за спомен. Сигурно най-хубавия момент от играта сме в момента. Ето защо е бил кранка. Добре, че го взехме то кранк. Че... Не знам кой ще ни се случи, не знам. Така. Сбогом! Добре, в тази стая свършихме. Остават още две. И после слизаме надолу. Тогава трябва да сме спрели водата. Така. Сега би трябвало вече това да се спусне и то, да е окей, нали? Що забитай? Добре, че стъкен до юн, ние тъпъш. Тука... Що му трябва нещо по-така? Ние като гледам не мога да скочим, трябва да му фърля нещо. О, вижте, тук има тия кървави следи, които следваме през цялата игра и които ще следваме още 5-6 епизода. Ясно. Мисля да кача един камик горе. Така, да се кача. И после да взема този камик и да го фурля върху нова и да падне. Мисля,
мисля, че това е доста добра идея. Между другото, графиката за тази игра мисля, че е доста добра, честно ви кажа. Не знам вие какво мислите. Прей, един камък направо го отби и падна. Добре, тъй като тази страна ни беше първа пусната, мисля да дойдем първо насам. Цистерна! Отиваме в цистерната. What the fuck, къде сме? Защо лагна така? Защо падна FPS-а? Чакайте да спрем малко да... Малко да пинем лекце. Така. Да продължаваме. Имаме някакви пътища тука. О, пак тия следи. Пак тия кръвови следи. You're conserving water from the spring. Yes, it enables me to control. Имаме олио, окей. Чакаме то да спре да дрънка глупости. Да се вземем с работата. И вел, това тул. But mostly to run different machines. Like water mill. А, окей, това там е. Exactly. Пушика си мисли, че... Ох, маля. Не мъсте си вите така, бе. Окей. Мале, как мога да се стресна тук много брутално заради това, че имам чувството, че пак ще има някаква чудовище във водата, както в третия епизод. What the fuck is that shit? Какво става? Значи е забило. А, добре. Значи моста трябва да бъде спуснат, окей. Продължаваме всъщност с амнезите, като намерих решение на проблема. А то проблема е, че това пиклю. Тука не е трябвало да скача. Тъй като се забихме, ще изрежа цялата част, където сигурно 5 минути аз седа и се чуда как там, като падна, мога да се изкача, а всъщност просто трябвало да бутна този мост и да продължа ето тази част тука, която ние не можахме да скочим, защото си мисли, че той просто е слабак и не мога да скочи. А то всъщност не трябва да се скача от земята, тъй че е това трябва да направим. Така. There are walls in the castle to redirect water from the cell. Добре. Не думай. А, ето, почва да ни разказва тук. There is no denying that Alexander. Този епизод ще бъде по-дълъг, може би около 40-ти на минути. I'm not surprised. Even while traveling across Europe, I assumed I would have to embrace the supernatural to save my mind and life. As a novice, I do everything in my power to stay focused and not dwell too much on my own. Продължаваме с този епизод, ще изследят двете части, ще изрежа. Told me it was time we got started on our work. 3 минути дето се чуда как да се кача. Тъй че да, около 35 минути, 36-37 ще бъде този клип. Но просто защото днеска съм се хайпнал петък и просто съм се хайпнал на амнезия и реших да направим така по-дълъг епизод. Тъй като другата седмица, цялата седмица сме в междусрочна ваканция. Понеделника съм на олимпиада по английски, вторника съм на олимпиада по математика, но въпреки това ще гледам другата седмица вече да приключа амнезия категорично. Защото съм се хайпнал хипер много за тази игра. И мисля вече да я приключвам. А, тук имало врата. Това не го знаех. Добре. И това на бадиш. Така. Сега се връщаме и продължаваме по друга пътека. Може би насам. Не, насам няма пътека. Добре. Значи тук си свършихме работата. Какво беше? Виждам рибки в самото море тука. Там виждам контейнер. О, не. Голямото съкрещване. Сигурация.
А, не. А, да, голямото заклещи. What the fuck, man? Добре, че поне има стълбички да се скачаме, защото ако трябва да е някакво през цялото време да съм... О, който става? Някакъв пак ока и пъшка. Някакъв пак има проблеми с... О, там има пак такова. Някакъв пак има проблеми, тук има... Някакъв пак има Мензис. О, тук има нещо. О, Discovery, 2 от 3. Може би 40 минути ще стане този епизод. Да, 40 минути. Защото го удрям днеска на амнезия. Оставаме една глътка. Цяла чаша съм изпил, браво. Blue, fiery light, and I could feel the same things I felt in the dark chamber in Algeria. It was like standing in a mad whirlpool of impressions. It was terrifying. But Alexander kept calm and wielded strange tools of science in order to tame the storm. Suddenly, the blue light was stained by strains of red. То, тук събираме си някакви бележки, правим невероятни неща, па... Накрая, дали ще има нещо в полза, че сме събирали тия бележки, нямам представа. Просто. Защото в метро Ласвайт, ако се спомнят, събирах някакви червени там ключове. Па накрая нищо не ми измисли за тях. Не знам. Трябваше да ги събирам, Събирам, нищо не ми показа, тъй че приемам го за... Трябвало е да ги събираш. Ай. И тук спряхме тока. Сега. Връщаме се. Така, паркур мастър 5000. Пиша ти вода. О, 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 о. Кажи ми, че има масло. О, има масло. Ние имаме масло, обаче... Пичкам ги. Пътвам. Water rushing into the chamber makes a strange sound. Което значи. А! What the fuck? Даже има и... Добре, значи отиваме само там. Това е така си мисля. Така. Добре. Връчваме последния кран. Който спря това всъщност, което не ни помогна, кое знае колко. А и на мен ми се води до туалетната, което значи, че приключваме работата си тук. О, имаме последен кран. Нали е последен? Тук имаме нещо да се вземем. Моля ви. Привис, кажете. Не, няма. Окей. Ох, така, на мен ми се води до туалетната. Но ето, че приключваме. Това е последната... Следното нещо, което събираме. О, просто. What does he stand to gain? I realize he is curious about it all, but surely there must be more. Is he so foolish he will attempt to tame the power? I must admit that yesterday, when Alexander flooded the inner sanctum with blue light, I realized he had a great deal of truth. Така на седмицата по-точно, на работната седмица. Най-точно. Айде. Перфектно. Свършихме цялата нужна работа. Сега просто трябва да се върнем. Сега обаче не знам тук дали има чудовище. Рискувам. Богом! Свърших си работата тук. Перфектно. И това тук ще бъде края на този прекрасен епизод. Много добре се получи този епизод. Свършихме една доста добра брутална работа. И следващия епизод ще отидем ето там. Ох, добре. Добре, хора!
Това ще бъде, този път ще дам бърз край на клипа. Това ще бъде този 7-ми епизод на Unless the Dark Descent. Дано ви харесал, направихме доста голям просперитет. Благодаря, че гледахте, не забравяйте да се абонирате за още клипа, ако все още не сте го направили. И да дадете лайк на клипа, тъй като отделих цели 40 минути за вас. Благодаря, че гледахте и до скоро. Чао!